Здравейте! В това видео ще ви покажем как да използвате модула задачи в платформата Livo, за да управлявате ефективно задълженията си по сгради, еднократни или повтарящи се. В модула задачи виждате списък всички създадени задачи с информация за състояние, сграда, отговорник, дати и приоритет. Може да използвате филтри по сграда, отговорник, статус или състояние, както и бързо търсене. Нова задача се създава с бутона Нова задача. Попълнете сграда, отговорник, приоритет, име, описание и срокове. Можете да изберете кой да бъде уведомен, ако задачата не бъде завършена на време – директор, супервайзър или създател. Може да прикачите и файл, например протокол или инструкция. Периодичните задачи се използват за дейности, които се повтарят като отчет, почистване или проверка. Влезте в секцията периодични задачи и изберете нова периодична задача. Може да изберете групово за кои сгради да се прилага. Livo ще генерира автоматично всеки месец без нужда от ръчно въвеждане. В изгледа на конкретна задача виждате цялата история, кой я е създал, кога е стартирала, кой я е приключил и кога. Можете да я отбележите както в процес, завършена или да върнете състоянието и обратно. При закъснение системата изпраща автоматично известие до посочените лица. По този начин не пропускате важни ангажименти и имате пълен контрол над изпълнението. С модула задачи в Livo организирате ангажиментите си по сгради, проследявате отговорности и си спестявате ръчната координация. Използвайте ги редовно и всички ще знаят какво, кога и от кого трябва да бъде изпълнено.